да бъде замърсена. Искам ревизия на това кмет, колко пъти е чисто. Не знам, влезте най-вероятно ще има. 19 пъти е Перди е крал най-точно пари. загрижен. Не А там е претендирам, петък, така че... идете да видите. Това град трябва да е за пример. Тук трябва да бъде световен курорт. Прекрасна вода, минерална. Не ги е срам. Тия полицаи, които слушат тук от 2 часа, трябва да кърата за време. Аз ако съм, ще оставя оръжието си, ще оставя униформите си и ще дойда тук до мене си долу. Има нещо много сериозно гнило. Браво! Много се радвам днес, когато бях там горе на Баира и видях колко хора са дошли да подкрепят Бай Георги, да подкрепят истината. Аз Да, само от 2 седмици ви призовавам и се радвам, че ви сте тук, защото усетихте енергията на истинските хора, като Бай Георги, като мен. Това са хората, които могат да оправят България. Никакви партии, никакви политици, истинските честни българи, които са се трудили цял живот. Да живее България! Да живее България! Горе има хора, Метко Бабата мисля, че е горе. До край. Да знаете. Може да направим рукара на автомобилите.